доволен ли сте от точката? Здравейте. Честно казано, не. За мен ние днес загубихме две точки и не съм доволен от точката. Доста нервен мач се получи, на какво го даваш? И двата отбора стъпихме здраво. Сега е момента и да благодаря на моите съотборници и на абсолютно всички, че играхме здраво, защото все пак тук на тича, аз знам много добре как се играе и ако не влезнеш в боя по най-добрия начин, губиш. Ян Илиев даже. Какво не ви достигна за това? Не ми достигна гол. Това не ми достигна. Ян Илиев дори каза, че в началото сякаш вие сте успели да респектирате футболиста на Черно море. Така ли го усети отвътре? Ами да. Ние влезнахме и от първата минута правихме това, което старшина не искаше от нас. И честно казвам, не се получи с изключение на това, че не вкарахме. Има ли някаква малка промяна сега при Живко Миланов, тъй като ясно, че Славиш няма как да ви помогне директно? Но... Не мога да коментирам. Не мога да коментира тренерите.